Здравей, аз съм Мишо. Записвам това видео да отговоря на един въпрос, който получих през седмицата от Яската. И той ми каза, харесвал съм си име за своя марка, да си направя свой магазин в Амазон, как да разбера дали няма да наруша патентното право на някого, на някаква интелектуална собственост. И начина да проверя това нещо, което знам, е да видя директно сайта на патентното ведомство в Съединените щати. Сега споделям да ти покажа как изглежда този сайт. Тук съм отворил един линк, който по-скоро го имам, сега не се спомням вече как се стигаше до него. И тук има за търсенето в тяхната база от данни за запазени марки. И ето това е нещо, което ми трябва. Search Trademarks. Тук страницата изглежда вече доста... Предполагам, че може да стигне тук всъщност. Директно, но не съм открил как. Малко е труден този сайт. Тук като виждаш как изглежда, предполагам се ориентираш колко е оптимизиран и правен този сайт. И мисля, че от това първото е, т.е. да върна, Basic, Wordmark, Search. И това, което сега тук почвам да си пиша просто и да си съмнитам тия работи. И примерно пиша Apple, излизаха една камара етики. Това всичко са някакви регистрирани компании, които отговарят на това нещо. Сега тук. Мисля, че с Coca-Cola също бях пробвал. Тук има също още. Ето, това е резултата, който трябва, за да... Тоест, когато няма запис в патентното ведомство в Съединените щати, излиза това нещо. Съответно, на моето търсене няма такава. Очаквах, че няма да има такава. Второто нещо, което мога да направя, е един такъв сайт, който се казва NoM, който дава възможност да проверя дали има свободни тия всичките социални мрежи, сайтове за дадено име. И сега пък да пробваме с Apple. Имам чеките и то ще отиде да изръчка, да види. Отнема малко време, не е супер бърз, но той прави доста заявки към външни услуги, така че това не е нещо изненадващо. И тук сега, както очаквах, на Apple, на Foursquare. И това ISO, което не го знам какво е. Съответно, тук и домените им предлага и те са заети. И сега няма такава. И тук дори LinkedIn няма такава е зет, Pinterest също е зет, така че останалите има на Facebook, има Blogger, Dailymotion, интернет не трябва да видя, YouTube има, но няма такава марка, от която разбира, няма такава марка. Свободни са домените, така че ако това ти харесва тема за марката, заповядай, подарявам ти. Това са двете неща, това е моят процес, това е как аз бих ходил, за да проверя дали дадена марка, която съм си харесал, име на марка, която съм си харесал за магазин в Амазон е свободно и дали ще мога да го ползвам без да да имам проблеми с апликация после някога. Благодаря, че гледате това видео. Чао за сега!